Я? Я. Тука съм. Шшш. Бот. Ей, тука съм. Чакай, ма той ще са такова. Ей. Пепчо. Красавица. Какво? О, да ти взем гъсче. А? Хей. Хей, Моисейчо. Я виж, братчет, кой е писал, ма? Любовта ви. А? Ей, Ади, по-силно, сине, по-силно. Ади. Вай, ми очисти, те се смеят, бе, сине. Ми те говорят, бе. Светят, сине, много светят, бе. Ау! Оп, на здрави! Дай да гушна тия ръце. Чакай да ги стисна, бе. Това е среден пръст, майко. Виж какъв поглед правим. Какво има, бе? А? Какво? Кой искаш да кажеш на мама? Какво искаш да кажеш? Браво на моето момче! Браво на моето момче! Браво! Браво! Браво на Моисейчо! Браво! Ади пак, сине, ади. Ади! Ще ти изям златните ръце, сине, ще ги изям. Ще ги изям, може ли? Може ли да ги папа, мама? Може ли? Може? Мама може всичко да папа, нали? Всичко! Снимай го ръцете, как жава. Вижте го тук, бе. Вижте какво прави, бе.
Обичам. Харесва ли ти да тагали, мама? Харесва ли ти, Бесини? Ох, ади подари на мама една хубава голяма усмивка, бе. Ади, да се зарадва, да лети от щастие. Ох, Бесини, искаш да ходиш ли, бе? Искаш да ходиш още от сега ли? Мале, как шаваш, Бесини? Ох, на мама златото. Много говори моето момче. Много умно. Много. Опа, пак на здрави. Да пораснеш си, лей. Ау, кой това? Тати ли те снима? Снимата. После като пораснеш, ще се гледаш колко си сладък, колко си бил умен. Да. Ох, на мама златото. Бе, какъв то поглед, Бесини? Какви са ти очи, бе? Златни очи имаш, бе. Диамантни. Много скъпоценни. Много. Да, сини, нямаш представа. Колко са скъпоценни. Много. Най-красивите на света са твоите очички, сини. Най-красивите. Ти си най-красивия. Няма като теб, сине. Номер 1 си ти. Номер 1 за мама и за тати си ти. Да? Въй, какво прави моето момче? Въй, Бесини! Сега гледа телефона. Ко бе? Какъв е този телефон, бе? Той много екстра има, Бесини. Като пораснеш, мама и тя ще ти купи такъв телефон. Да? Искаш и ти ли, Бесини? Да снимаш мама, тати и какво правят? Сине. Ой. Пас. Пич? Ще патиш ли? Пич? Кой ма гледа, Пич? Пич? Мат? Къде си, бе, сине? Какво? Да ти взема усмивката. Какво? Оля. Какво стана сега? Оля. Леле. Опа. Сине! Няма да пачеш, няма. Спри.
Окото ми нещо плаче. Нормално е. Ко караш? Кола ли караш, бе? На здраве си. Кола ли караш? Опа! Опа! Ой, мът! Ой! Затвори на бързо, чистото. Съкровище! Съкровище! Стигам, остана дълго. Бебчо! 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 Ей, Бебчо, ко правиш, бе? Ко има? Плаче ли ти са, бе? Ко? Ох, това златно личице!